Най-голям сток от обръстване, което пряко допринася за усещането за изчезващи гледания, е фундаменталното неразбиране на двата различни типа данни, показвани в YouTube Studio. Данни в реално време. Real-Time Analytics. Това е незадължна, прогнозна оценка. 1. Този раздел показва всяка активност, която изглежда като гледане преди да е преминала през пълния задълбочен одит. Тези данни са силно ненадежни в краткосрочно плано и са предназначени само за бърз поглед върху непосредствените тенденции. 1. Финализираните данни Main Analytics. Това са официалните аудитирани и потвърдени данни. Това е окончателен протокол Source of Truth, който се използва за изчисляване на приходите, времето за гледане за партньорската програма и ранкирането на видеята в алгоритъма. 13. Официалната документация на YouTube потвърждава, че финализираните данни в YouTube Analytics имат закъснение от приблизително 2 дни – 48 часа. 13. Други анализи показват, че това закъснение може да достигне до 72 часа. 14. Това 40-82-часово асинхронно отчитане създава психологически бум-бъст цикъл, който обяснява усещането за вземане. Ден 1. Създателят качва видео. Табът Real-Time показва 10 000 гледания. Създателят е ентусиазиран. Ден 3. Създателят проверява основния си Analytics таб, за да види финализираните данни за ден 1. Официалният финализиран брой е 7000 гледания. Резултат. От гледна точка на създателя, YouTube е взел или изтрил 3000 гледания. Техническа реалност. Тези 3000 гледания никога не са били реални. Те са били артефакти, ботове или нискокачествен трафик, уловени от филтъра преди данните да бъдат финализирани.